Предаването е Бизнес Старт. Баском е с нов председател Крум Хаджи Георгиев, който в момента е в студиото и е наш гост днес. Здравейте, господин Хаджи Георгиев. Добро утро. Господин Хаджи Георгиев, намираме се в една следизборна обстановка. В тази ситуация, в която се намираме в момента, какви са предизвикателствата пред IT-компаниите у нас? Предизвикателствата на IT-компаниите в България са повлияни повече от международната обстановка, отколкото от местна предизборна, следизборна обстановка. Ние сме сектор, който обслужва хоризонтално много предприятия в тяхната дигитализация. Създаваме продукти, които помагат на хора, които са извън географията на една страна, в повечето случаи. И в този смисъл следизборната обстановка е по-скоро въпрос на това, доколко нашия прогрес с инициативи и разговори с представители на държавата и правителството е прекъснат, трябва да се рестартира или пък в някои отношения може да продължи напред. Така че да, следим с интерес. Какви са държавните политики, които подкрепят иновациите у нас? Политики и инициативи много през годините. Има някои по-успешни, някои по-неуспешни. Говорим в момента за бранда България и това как се популяризира като IT сектор, като софтуерен сектор и така нататък. С Министерството на образованието дълги години работим по инициативи, които са свързани с това как ние създаваме кадри, как ги обучаваме, как има инфраструктура за тези кадри да растат. Един от по-интересните ни проекти и цели, по които работи и предният управителен съвет и следващия е, ние му казваме да създадем 10 нови технологични училища с университетите. Също в този смисъл държавата има политики, има и инфраструктура, с която определено може да се подобрява и да правим повече неща заедно. Как оценявате вие в момента инвестиционният климат у нас и става ли България все по-привлекателна за IT-компаниите? Защото голяма част от бизнес организациите оценяват в момента, че инвестиционният климат у нас е на изключително лошо ниво. Инвестиционният климат, който аз и ние наблюдаваме, е по-скоро добър, защото тук има създадени добри компании и добри възможности за инвестиране, въпреки някои от проблемите, които държавата и като цяло има в сектора. Това, което инвеститорите обикновено търсят и гледат, не е само, нали, добри възможности за инвестиране, но и добра среда. Среда, която е предвидима, среда, която може да очакваш подкрепа, а не пречки от държава, институции и всичко останало. И в този смисъл, да, има много случаи, които избора на инвеститора не е България, но и все повече, в които виждаме компании, които са големи международни, които идват тук, купуват други компании, български, местни и така нататък. Кои са предизвикателствата именно пред бизнес средата у нас? Бизнес средата у нас като предизвикателства. Ние всеки път, когато имаме възможност, го твърдиме това нещо. За нас данъчната рамка трябва да бъде стабилна, предвидима и смятаме, че в момента каквато е добра. Инфраструктурно, дали може да има по-добри пътища и по-добра околна среда и по-добри болници, училища, разбира се, че може. Нашия основен актив в по-голяма степен са хората. Те хора трябва да имат все повече и повече възможности да искат да стоят в България и живота им да е приятен. И в този смисъл, да, държавата има много какво да направи и на държавно, и на местно ниво, така че нашите служители и колеги да искат да са тук или пък да се връщат от чужбина. Какви са начините на България да стане технологичен лидер в региона? България е технологичен лидер в региона. Говорим за Балканския регион, познавайки и работейки в други държави наоколо, като Македония, Косово, имаме допири до останалите. Ние сме припознат лидер. Нашата IT индустрия, сектор, нашата екосистема от последните 20 години има доста стремглаво развитие и доста добре се окомплектова в цялост. Тоест, нали, не говорим само за компаниите, говорим за инвеститори, за фондове, за образователните институции, които много или малко се развиват също. И ние продължаваме да се развиваме и компаниите продължават да растат.
Кои са факторите, които правят една IT-компания успешна в България? Ръстей, т.е. нали, една компания е успешна, когато тя успява да разраства, нейният продукт е добър. Дали е компания, която предоставя услуги или продукт, няма значение. Дали тази компания е добър корпоративен гражданин на страната, дали дава обратно на обществото, дали в някакви инициативи, които помагат, нали, на, както на образованието, така и на хора в по-слаби социални групи и всичко останало. Тоест, за мен успеха не е само печалби. За мен успеха и за нас, разбира се, успеха е ръст, който позволява на компаниите да дават обратно. Знаем, че се намирам в момента в така ерата на AI и възходът на AI. По какъв начин именно изкуственият интелект ще промени софтуерната индустрия? Той ще промени цялата индустрия и като цяло живота, защото ние в момента имаме началото на една огромна тектонска вълна, която ще подобри, да започнем от ефикасността на хората, качеството им на труд, възможностите те да използват тази помощ на изкуствения интелект, за да са много по-продуктивни, много по-бързи в това да имат смляно знание или посоки идеи какво да направят. Това нещо може да се пресече през абсолютно всички ежедневни неща, които правим. Сега, този целият шум, който дойде след като ChatGPT и генеративния изкуствен интелект донесе на обществото, всъщност дава възможност за това множество други инициативи, които не са толкова генеративен изкуствен интелект, да се разработват. Много повече инвеститори започват да имат интерес за иновации в тази област. Хора плюс изкуствен интелект. И в този смисъл всичко ще се подобри в живота. Сега в контекста на IT-индустрията. Това, което сме забелязали и това, което виждаме, че вече се случва и, нали, благодарение на някои колеги, които доста силно говорят и повтарят, че ако не сме първи, може да изостанем доста бързо. Скоростта на промяна е огромна. Погледнете един програмист, който пише код. Той може да бъде 20, 30, 50% по-ефективен, по-бързо да пише код. Погледнете един огромен продукт, софтуерен, който се развива и има нужда от това да се подсигури, че той е с добро качество. Генеративни, нали, различни софтуерни продукти могат да помогнат да се тества този продукт много по-бързо, много по-автоматично и много по-добре в някои отношения. Погледнете как хората започват да учат, нали, колко бързо можеш да вземеш, нали, смляно информация и да си набавиш изводите от един тон съдържание в рамките на два промпта в ChatGPT. И така нататък, и така нататък. Тоест, нали, хората и в частност IT сектора, мисля, че бързо започват да използват тези тулове, за да работят по-добре и по-качествено. Данни показват, че има спад в оптимизма сред софтуерните компании у нас. На какво се дължи този спад? Нормален цикъл. Нашия сектор, както казах, той е сектор, който предоставя услуги на всички други сектори. Икономиката беше в не толкова розово положение през последните една-две години. Съответно, продуктите, проектите на тези компании, нали, не растат толкова бързо, не се продават толкова много. Нашите клиенти забавят решения да започнат инвестиционни проекти, които касаят разработка на софтуер. Съответно, нали, нашите планове, че това нещо ще се случва със скоростта и с мащаба, който се случваше преди 2-3 години, намаля. Но, тук е много важно да се каже, оптимизма е по-спокоен, по-нисък. Не защото ние сме много зле, а защото просто ръста се забави малко. Но пак е ръст. Компаниите растат. Защо има в момента намаляване на предложенията за работа от страна на IT-сектора? Абсолютно по същата причина. Забавянето на ръста, на приходите е и забавяне на нуждата от това ние да не имаме с толкова голям обем и с такова темпо нови колеги. Но за мен е въпрос на сравнително малко време да се обърнат нещата обратно. Няма програмисти, няма хора, няма менеджмент, трябва да ги произвеждаме и обратно, нали. Как българските IT-компании задържат талантите си? Променят ли се условията, които те предлагат?
Българските IT компании са от 20 години в битката да задържат IT кадри и това, което повечето от колегите правят, не се промени с това, че бизнеса малко се забави. Тоест, нали, да, има някакви случаи, в които компании освобождават хора и да, има случаи, в които, нали, темпа на ръст на заплати, бенефит и така нататък, нали, се преосмисля в някаква степен, но не бих казал, че е нищо драматично. Компаниите като работодатели знаят как да предоставят добра среда за работа и добри интересни проекти. И от друга страна, нали, да го погледнем и от другата страна, самите служители виждат, че ситуацията е малко по-сложна и малко по-трудна и самите те, виждайки това нещо, са малко по-внимателни в това да си сменят работата, да напускат, да търсят и да изискват повече и повече. Съответно, и това беше нещо като корекция на ужасно прегрелия пазар на труда в IT компаниите. И в момента бих казал, че нивата на attrition, както се казва, напускащи хора, са доста по-нормални. Но нищо страшно. Много ви благодаря за този разговор. Кърум Хаджигеоргиев, председател на управителния съвет на Bascom.